Продължи към Красян Колев. Той влиза към центъра на терена, където обаче топката му е отнета. Страхотна скорост сега от Борис Тютюков. Данил Кундраков стартира. Подаване за Кундраков! И топката в крайна сметка не попада в вратата на Ботев Пловдив. Каква ситуация само за Пирин Благоевград. Още веднъж цялата ситуация. Страхотно подаване на Борис Тютюков. Данил Кундраков със сетни усилия успя да играе с топката. А след това в нито един миг тя не премина гол линията с целия си обем. При добавката пък Данил Кундраков необяснимо как не успя да изпрати топката в мрежата. Още веднъж трудната ориентация на Йонас Там и трудната реакция, която в крайна сметка направи естонския национал.